Още преди първата целувка, фантазиите за нея обсебват младия ум, а трепетите покрай истинското нещо могат да накарат хормоните да полудеят, а с това и притежателя им. Всеки има своята уникална история около първата си целувка, която за добро или за лошо рядко бива забравена. Често бленуването за първата целувка е лъжовно, защото поражда сладникави фантазии, като от някоя сапунка или романтична комедия. Той се приближава бавно към нея, гледа я в очите, казва и колко е красива и сливат нежно устни, които сякаш са били създадени, за да си паснат. За съжаление, реалността се разминава с тази картина, тъй като целуването е като изкуството, колкото повече се практикува, толкова крайният резултат е по-добър, особено с правилния обект на вдъхновение. Докато се води някакъв безсмислен разговор с обекта на целуване, в главата тече проверка за влажност на устните и техниката на езика. Сърцето блъска лудо, а мозъчната дейност е отрицателна. Първата целувка те оставя с смесица от вълнение, радост и малко срам. А реакцията на другия е от голямо значение за това как ще запомниш този миг. Друго си е след целувката момчето да избяга, оставяйки те в недоумение и раница в краката, а след това от благодарност да те изпраща всеки ден до вкъщи след училище. Или момичето невинно да ти се изсмее, което обаче да те бележи психически за години напред и да усложни дори още повече и без това никак не простата комуникация с противоположния пол, но и това се преживява.